И сега ще ти кажа защо толкова бързо подкрепяш Гала и защо имаш тази нужда. Предполагам и Криси ще се присъедини много бързо. Да. Попаднах на проучвания, които установяват, че ние жените имаме нужда от повече сън на вечер. Установили са, че точната бройка е 11 минути, което според мен е малко повече, честно казано. Поне аз ги чувствам като малко повече. Но всъщност, нали, сега шегата на страна, нуждата на човек да спи си е много важна и като цяло е жизненно важна за всяка наша функция. И има много състояния като тревожност и депресия, които са пряко асоциирани с инсомния, което, нали, е липсата на сън. И сега, скъпи мъже, които хъркате, искам само да кажа, че не е толкова безобиден фактор в семейния живот на една двойка, защото е страшно неприятно да не можеш да се наспиваш. И то пречи както на здравето на мъжа, така и пряко на здравето на жената. И не е просто, е какво толкова, че хъркам, не може ли да заспиш? Ми не, не можеш. Накъсва ти се съня. Всъщност, качествения сън е постоянния без прекъсване. И това, че ние жените имаме нужда от повече сън, учените го обясняват с факта, че през деня на нас жените ни се налагат така нареченото мултитаскване много по-често. Да. Тоест използваме много повече от мозъка си. Абсолютно. Оказва се, че освен това и говорим повече. Да. Което оказва се. Ами всъщност не е чак такава шега. Оказва се. Но може би ще ви изненада колко повече говорим от вас. Да. На ежедневна база се разбрах, че една жена използва около 20 000 думи. А мъжете, използвате само около 7 хиляди. Разбираш, и ние боравим по-добре с езика. Да, хранят повече енергия. Това учени са го доказали за сънирали, което недвусмислено доказва, че жената е по-мързеливата част от човечеството. Защо? Как така? Напротив, ние вършим повече работа през деня. Да, те го обясняват, освен с така повечето отговорности и задачи, които имат жените, и с това се дължи на много хормонални промени. Защото при жената настъпват много повече от първа менструация, бременност, менопауза и така нататък. Обаче аз попаднах на едно много интересно изследване тук за България. И по повод на съня. И става дума, сега ще ви кажа нещо много любопитно. Оказва се, че женените мъже така спят с 9 минути повече от ергените. За разлика от неумъжените жени, които спят 11 или, айде да не е точно 11, но горе-долу толкова минути по-малко от госпожиците. И също така, женените отделят много по-малко време за туалет, за външен вид, ами, за козметика. Ами, трябва да отделим за него за, време? Да, за него, за него. Ама за аз не разбирам. Това учени са го доказали. Да. Това е да, за свободното време. Не, не, това даже беше на Статистически институт в България. Аз не разбирам как обаче... Не разбирам как брака влияе на качеството на съня. Един фактор, който влияе със сигурност, е детето. Това ви го казвам от личен опит. И ето тук наистина евала на жените, защото има едно изследване, на което аз категорично и гузно вярвам, че една жена през първата година от раждането на детето губи, знаете ли колко, те не са часове, те са дни, 68 дни от общо 365 дни жената ги губи, защото средно на една вечер сънят и се разстройва с средно 4,5 часа. Това на седмица са 31 часа, на година с 68 дни, но понеже Лора даде защо, нали, съвет... само? Ние също гледаме тия деца. Защото, ами, да, даре, обаче жената става да кърми, това нещо, което ти няма как да я заместиш в, как в, да в няма този процес. Ами, освен ако нещо нямаш да ми споделиш... Първо, аз съм крайно против това през нощта детето, като се разплаче, веднага да му забиваме биберона с кармата в устата. Не е биберон, другото, да. Другото, което ни смисъл, аз съм отгледал едно дете и то е перфектно, точно защото съм спазвал една програма на Диди Димова и заради това тя ме е научила на това. Другото, което искам да добавя, е, че можеш да я заместиш, защото дамата, когато има кърма, но детето не е в период да се храни, трябва да се изпомпа тази кърма, да се сложи в едни турбички и да се сложи в фризера, да се замрази. След което се изважда, слагаш се в един натоплител. Така и какво? И храниш детето ти! Ема, даре, личен избор на дам, личен избор на някой от, на някой от жените е да кърмят, да има този важен допир гърда с дете. Някои дами предпочитат да не се изтежат, но понеже искам малко да разведря, Лора, нали, даде съвет как да се наспиват по-добре жените, аз ще ви дам много по-конкретен съвет на вас, трите, щом, нали, сте толкова феминистко настроени. Има изследване, че дамите, които са в хомосексуална връзка, се наспиват много по-добре,
от тези в хетеросексуална, защото ние мъжете много повече шаваме, мърдаме, а като са две жени в леглото си спинкате. Пълен нокаут. И вие искаме нека. Не винаги е така, Жоре. Някои жени, да, изобщо не винаги е така. Нещо да споделиш. А за мъжете в хомосексуална връзка? Миюка, трябва да пробваме. Там няма наспиване. Там няма наспиване. Всичко се там ще проблема пак с хъркането. Между мъжете и жените, това е факт. И за съжаление имаме повече нужда от сън от вас, а не можем да си го вземем понякога заради вас, понякога заради децата. Аз искам да поговоря за нещо друго, за това, което ти ми каза. Тук сега, че жената била използвала по-голям процент от мозъка си. Да, така е. Много хубаво. Ама поне го използвате качествено, бе, брат. И що да не го използваме качествено? Жената може да използва по-голям процент от мозъка си. Не се развивате много добре, мъжете. Както видяхме онзи ден новината на Криси с хромозомите ви. Какво се случва? Как да не се развиваме? Кажи ми велик художник жена. Кажи ми велик художник кучен. Една. Е, не е само една, мога и други да кажа. Имаме и български великолепни художници. Скулптори, композиторки. Обичам ви, бежини. И аз се спрете. Обичам ви, ама трябва да влезе в спор. Трябва да влезе в спор. Иначе много ви обичам. Стига, че сте произлезли от нас и това е доказан научен факт, въпреки теорията да ме прощава Господ за Адам и Ева. Аз съм съгласен всичко да ми е от тебе. Учените доказват, че от нашите, знаете, че Y хромозомата е едничка, мъничка. При това е мъжката хромозома. Оттам тръгва мъжкия пол. Женския пол тръгва от 2 Х хромозоми, не малки. Преди много години, чисто еволюционно, не е имало тази Y хромозома. Но ние сме се отказали. Криси, дай тая химикалка, що се ядосвам. Да. Ето, трябва да го нагледя. Това са, това са две хикс хромозоми. Да. Ето ги. Така. Преди милиони години ние сме се отказали от едната, от чертичка. Едната чертичка и е станала Y хромозома, за да ви има вас. Чертичката Но сте я сложили. Вие сте, нали, много миниатюрни. Плюс това, при нас развитието се дължи на това, че ние може да се свързваме и с други хромозоми. Още еволюционно да се развиваме. При вас развитието... Виж какво написа. Виж какво написа. При вас нищо не съм написала. Хикс, хикс, игрек. Така. При вас развитието се дължи само и единствено на вътрешни мутации. И Гала да допълня, че сега като им изчезва тази игра хромозомата, пак ние ще я приемем. Само не други знам хромозоми, защо, за да не изчезва. Само не знам защо. Обаче аз съм съгласен, защото, вижте, помислете, използва по-голям процент от мозъка. Ама не го използваме по-качествен. Мозъка е един. Един. По-голям процент за едно и също нещо. Вие използвате по-голям процент от мозъка си, защото ви е необходим повече разсъждения. По-трудно стигате до как това, по-трудно? Което трябва. Еми, затова използвате по-голям процент. Стига, хора, ще се скараме. Наистина, до никъде няма да стигнем. С това противопоставяне на мъже и на жени трябва да умеем да живеем съвместно. Защо като се отказваме от тази чертичка, сте ги сложили по средата? И аз ви обичам, момчета, и всички ние ви обичаме, наистина. Но все пак истината трябва да се знае, Жоре. Ама така, като дърпаш, как да кажа, дявола за опашката, ни караше ние да отговаряме. Но да продължим нататък с една друга новина, свързана с сънищата. Всички сънуваме и ни е интересно на другия ден дали можем да си спомним този сън. И сега нашите братя японци са направили възможно не само да си спомним, ами директно да гледаме като филм какво сме сънували. Една много сложна машина, чиято механика изобщо не разбрах, но се използва ядрено-магнитен резонанс, някакви диоди си връзват към главата и до 60% възстановяват точно ти какво си сънувал. И сега от една страна това е много интересно, но от друга създава много морални проблеми за в бъдеще, защото си представете, примерно, Криси сънува, нейният Иво и връзва тази машинка за главата, пуска си на телевизора, като Netflix си го представя, няма да видим острита, докато си пия кафето, какво сънува Криси. Сънят започва с стандартните неща за Криси, перли, чеснови хлебчета, розе, така нататък. И изведнъж, бам, Криси с Илон Мъск на втория ръкав на Халки Дики. О, ще ми прости. За Мъск ще ми прости. Илон Мъск забива чадъра. Не можеш да го забиеш, защото той е с две леви ръце. След това в басейна, голи двамата. Той колкото е бял, ще изгори на втората минута. Дай да беше този сън да се осъществи. Аз мечтая за такъв сън. И това сега изневяра ли? Ще започнем да се чудим дали на сън, ако сънуваш секс от друг човек, това изневяра. Жори, как така машина някаква ще ми разчита съня? Много странно ми струва това и некоректно, не ми харесва. Да, обаче, за жалост, вървя в тази посока, а
освен това, тъй като според Фройд и изобщо психоанализата, много често човек сънува неосъществени свои желания. И сега, като ни запишат сънищата, ще стане ясно кой за кого истински, за кого мечтае. Ти кажа, че като бях тинейджърка и в автобуса към училище, много харесвах едно момче, качваше се две спирки след мене. И харесвам го аз известно време и един ден го сънувам и той беше много груб към мен в съня ми и в реалния живот аз повече никога не го харесах. Това го има и в приятели, както да. Знаем и не само. Така че... Да. Да, аз тия моите мечки, тигри и разни други хищници, дето ме преследват в съня. Какво ли ми е в главата и защо? По-добре е тази машина изобщо да не бъде изобретявана. Да. Аз съм категорично против. Не ми е интересна тая. Не искам да я чувам. Моите няма да са загледани. Но сега, колеги,